ако не става въпрос за физически проблем тук за Пламен Крачунов. Ми се струва, че тази смяна може да послужи като... Последните няколко атаки на Черно море отляво. Дали ще се задържи, ще разберем само след малко. Така като гледам. Мазир Сула от началото на двубоя. Това едва ли интересува Емануил Луканов, защото неговия отбор продължава да няма гол от началото на сезона в ФЕБЕТ Лига. Шанс за Етър. Нямаше как паднал на тревата Мартин Тошев да отиграе по-добре ситуацията. Хайде да не се четиримата, но трима като изключимата на Слив. Доста често ще сменят местата си, а пред тях неизменно ще бъде Атанас Илиев. Опита се да хитрува Крум Стоянов с изпълнението на тъча няколко метра по-напред от там, където Мартин Тошев много добре успя да спре топката след това и да я продължи към Димо Бакалов. Още един здрав сблъсък. Три смени подготвя Емануил Луканов. Може би усети, че неговите играчи са поуморени. Резултата остава един на един. Димо Бакалов получи удар от Николай Златев и отново играта е спряна. Това със самочувствие, само че загуби топката. Не се получи комбинацията между Иван Минчев и Галин Иванов. Опита на Росен Стефанов да изчисти пък също не до край успешен. Рикошет в Галин Иванов. Натърпението залага в тези ситуации. Ертан Томбак. Не лош замисъл от Ертан Томбак. Добра реакция обаче от Росен Стефанов, който стигна първи до подаването насочено иначе към Галин Иванов. Йома Керо обаче комбинира с Венцислав Керчев. Сега дълго подаване от Венцислав Керчев. Денислав Александров се бе озовал на върха на нападението. Без шанс обаче за Александров да играе с топката в този случай. Да дойде и асистенцията му за попадението. Вече остава въпрос дали тук говорим за гол на Виктор Генев или за автогол на Иван Дилгеров. Мартинов. Търси дълго подаване Йон Бакеро. Добре позициониран Росен Стефанов успява да реагира и да спечели въздушното единоборство. Кристиан Стоянов за Ертан Томбак. Лъжливо движение от Ертан Томбак. След това комбинация с Галин Иванов. Не можа да стреля от първия път Галин Иванов, след което се отказа да го прави. Потърси Йон Бакеро. Не мина подаването. По този показател няма как да не сме доволни от продукцията на двата отбора. Залага на сигурните отигравания в много голям процент от случаите Денислав Александров. Такъв беше случая и сега. Ерол Дости, Ертан Томбак от дясно. Вторият центрира. Росен Стефанов се намеси в близкия край на наказателното поле. Александър Василев. Спокойно разиграване между двамата централни полузащитници. Павло Гарсия и Васил Панайотов. Виктор Попов сега малко по-смело поглежда в предни позиции. Тръгване индивидуален рейд. Виктор Попов спряне от Виктор Генев. Павло Гарсия, Цветомир Панов. Александър Василев, центриране с десния крак, Матеос Машадо. Добро първо докосване от Матеос Машадо, след което пада в наказателното поле. Отлична видимост за Георги Кабаков към тази ситуация. Категоричен рефер е, че тук няма как да говорим за 11 метров наказателен удар. Да, имахме проблеми с Людовик Суарес. Мисля, че клуба ще обясни какъв е проблема, каква е ситуацията. Няколко случаи, в които белите сменят фронта на нападението. Поредният такъв Ертан Томбак с едно докосване. Потърси, може би, изненадващо отиграване. Добре подредена защита на моряците. Полен на Иван Дилгеров. Сега ще бъде забавено подновяването на играта, докато ситуацията, в която бяха заместени Матеос Машадо и Виктор Генев.